Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми колега Радев. Наистина уважаеми, тъй като вие сте един от експертите в тази зала, с опит в Министерство на отбраната, български офицер в определена област, но една забележка и едно несъгласие, уточняване. Първо, обърнахте ли внимание, че това е цената на бойните машини, около 5 милиона на парче, малко повече. Това е цената, по която купува американската армия по-евтино и тия 500 бройки, които са изнесли. И сега разбрахте ли за какво е да реч? Че сглобяването на 40% от тях ще става в България. Добър ден! Това сглобяване с нови производствени линии в ТРЕМ или друго предприятие, обучаването на специалисти колко ще струва? Фактически цената на БТР-ите ще бъде значително по-висок. Второ, тъй като всеки разбира от професията си и съм чел договора за F-16 и този договор е на същия принцип, ще ви кажа, че чека е празен. Тъй като пише в договора, че до 10% промяна на цената, американското правителство не уведомява българските балами, които са подписали договора за F-16. Значи до 10% въобще не разговарят с нас. И когато сегашният награден заместник министър на отбраната, мисля господин Запрянов, е водил делегацията 19-та година май да подпишат, да ви кажа още веднъж, колега Тагарев, като отишла нашата делегация, в американския конгрес са им казали, от Пентагона там е била срещата, че цената вече е повишена с 200 милиона долара. Проверете, има писмо, аз го притежавам копието. И на въпроса много плах опит на нашата представителка от Министерство на финансите, ама защо, господа, качвате с 200 милиона? Те просто са усмихнали. Ние не отговорили. Тя пише в докладната до българското правителство. Не получихме логичен отговор. Ми как ще получите, като сте роби там? Кой ви пита вас? 200 милиона. След което всяка промяна на цената си запазват правото Съединените американски щати, доставчиците, да уведомяват българското правителство, като променят цената. Тоест, ако самолета стане 300 милиона долара, те ще ни уведомят много демократично. По телефона или по факс. Това е истината, колега. Подписвам се. Четох договора. По-добре от вас разбирам за празен чек какво и как е. Няма крайна цена. Доставчика, американската страна, може да си променя цената когато иска, а баламите, и те не са само баламите, ще носят и друга отговорност, която са подписали тия договори, стоят прави и не смеят да се обадят. Браво! Благодаря ви!